Hi, my name is Vlad House, and this is my best of 2013 mix. So sit back, relax and enjoy the show. Владимир Хаджийски е роден в Девин, но като тинейджър се меси в Пловдив, а в последната си година преди да завърши и в София. Нашият герой намира своето място в нощния живот на един от най-големите градове в щатите и се превръща във Влад Хаус. Сега той е диджей на едни от най-шумните и популярни партита във ветровито Чикаго и създава собствена музика, която много скоро може да му донесе много слава. Но как започва неговата приказка? През 2003 година реших да кандидатствам като студент в Америка. Ходих на уроци по английски язик в Пловдив, където след взимане на САТ ме приеха в няколко учебни заведения в Америка. Едно от тези учебни заведения всъщност се оказа Rochester Institute of Technology в щата Ню Йорк. И след доста размишления реших да приема, да рискувам, да. И да... Колко годишен беше тогава? Тогава бях на 18 годишна възраст. И как се стори Ню Йорк, не града на щата на 18 години, Америка въобще като цяло? Ами, доста различна от България. Преминах през доста тежки моменти в началото, както всеки българин, но постепенно се нагласих или аджаствах в средата в Америка и там в Rochester Institute of Technology започнах да уча програмиране в продължение на 5 години и завърших, след което реших да се преместя в Чикаго. Какво беше трудното в началото? Може би шока или the cultural shock, нали, да се нагласи с културата на Америка, с хората, с техния менталитет. Може би това беше за мен най-тежкото време, но постепенно се нагласих и Работи ли нещо, докато си бил студент? Всъщност не. През това време всъщност се занимавах с музика. Точно тогава започнах да отделям доста солидно време върху музиката и върху продуцирането и върху диджействането и така постепенно започнах бях в един период от преминаване от обучението си към да се занимавам също с диджействане и продуциране на музика. Пианото ми е любимия инструмент, дори в самите тракове и самите песни. Пианото е за мен интересният и тънчен инструмент. Интересното при мен е, че освен пианото също се занимавах с танци. Не нормални танци, може би брейк танци. Не знам дали аудиторията е известна, нали? Брейк танците са танци специално за клуб, където в продължение на дори не знам колко години се занимавах с брейк. И така, самата музика, на която хората играят брейк, е всъщност електронна музика, базирайки се на електронни инструменти. И така постепенно преминах от брейк, от пианото. През 2007 година реших да си купя всъщност миксер, диджейски миксер. И оттам започнах, нали, просто ми беше интересно как един миксер функционира, как се ползва, след което добавих се с друга техника, плеери, това, нали, и различна музика. И така почнах да се занимавам с музика, с диджействане. И постепенно записах моя първи микс. Сложих го на SoundCloud, сложих го в интернет и много хора, българи, го бяха чули. Оттам едно момче на име DJ Панчо в България, който живее във Варна, се свърза с мен и ме попита дали съм заинтересован в правене на радиошоу по Радио Алфа. И след дълго умуване, нали, решихме да създадем това радиошоу, което го нарекохме Inferno DJ Radio Show. Blind and unique DJ Pancho and the Bulgarian talent from New York, DJ VH, are pumping up your adrenaline for an hour-long mix session as they transform every room into an explosive dance floor. 5, 4, 3, 2, 1. Има ли нещо, което вкара диджействането, което удовлетворява и нямам предвид просто да показваш твоя стил музика? Мислиш, че по някакъв начин достигаш до
до хората, пускайки им твоята музика и по какъв е този специален начин, който стигаш до тях? Най-важното качество за диджей е да чете публиката и по принцип, според зависи къде пускам. Опитам се, първото нещо, което се опитам да направя е да разбера аудиторията. Наблюдавам аудиторията, каква музика им допада, какво им харесва и според зависимост какво им харесва, тогава им нагласям самата музика, нали? Да. Интересно, според мен българите сме добри в много неща, да. Но напоследък младото поколение ставаме известни с това, че сме добри бармани, добри певци, добри рапъри, добри диджеи. Мисля, че българите, че имаме добри български диджеи. Има, да. Българите имат голям потенциал, но в същото време се изисква доста време трябва човек да отдели за това нещо. И в същото време не е толкова ефтино. Трябва да имаш финансови ресурси, за да можеш да си позволиш, нали, самата техника и да почнеш и времето, нали, отделеното време, за да можеш да се научиш как да боравиш с апаратурата. А ти, ако не беше тук и беше в България, мислиш, че ще се стане диджей? Не мисля, че бих се занимавал. Заради инвестицията? Заради инвестицията и заради възможността, която имаш като дойдеш в Америка. Сякаш имаш по-голяма възможност да се развиеш като личност и като човек. Ако нямаше толкова голям избор, какво щеше да е Влад Хаус, ако си беше останал в България? Може би винаги съм бил заинтересован в компютрите и все пак това завърших и може би, не знам, програмист или разработчик на уебсайта. Мисля, че всичко за мен започна от това, че започнах да споделям моите миксове в интернет, да ги шервам в интернет, където хората имат възможност да чуят моя вкус музика от най-различни точки на света, включително България, Америка, Чикаго, навсякъде. И специално след това предаване по Алфа Радио, което имахме с DJ Панчо, доста българи започнаха да ме следват, сякаш, ако мога така да кажа, на SoundCloud най-вече. И оттам постепенно самите промоутери и самите менеджери в Чикаго започнаха да забелязват, че имам потенциал и така постепенно да ме канят, нали, на участие. Първото участие ми беше в Century Room в The Mid и оттам се започнаха нещата за мен. Да. Не е лесно и мисля, че човек трябва да хареса това, което прави. Аз отдавам голяма чест и любов, може би, не знам, към това, което правя, нали, с музиката и го правя от сърце и като правиш нещо от сърце, ти не го усещаш. За мен диджействането не е работа. Много хора ме питат, ми каза всъщност, че как се справям, нали, през деня работя и в същото време, нали, през вечерта съм диджей. Но като го правиш нещо с любов, ти не го усещаш и времето тече. Би ли се върнал да живееш в България? Доста често мои приятели ме питат този въпрос и в същото време ми споделят, че ако се върна в България, бъдещето ми на този етап от моя живот ще е доста добро. Но в същото време нещо ме кара да си мисля, че може би ще имам по-голяма възможност за развитие, ако остана в Америка и затова мисля, че не съм много сигурен, че бъдещето ми в България ще е толкова добро, колкото в Америка. Само това ли те спира да се върнеш в България възможността? Ако имаше същите възможности, би ли избрал да живееш или тук просто ти е по-интересно? Да, определено тук ми е по-интересно, но едно от нещата, които ме карат да мисля за България и в същото време сърцето ми е в България, това е моето семейство. Какво искаш да правиш и някога замислил ли си се за проекти, свързани с българската народна музика, с български изпълнители, да. Поп или поп-фолк? Не. Добър въпрос. Винаги съм искал да се занимавам или по-точно да работя с продуцент като Стан Колев, примерно. Той се занимава, нали, с електронна музика и в същото време допринася
използва български елементи, български вокали върху неговите песни и така прави неговите тракове много интересни за българската аудитория. Определено електронна музика с български елементи, български вокали е нещо, което винаги ми е било интересно, както и не само на мен, но и на много българи в България, които харесват българските вокали, на българските елементи, но в същото време им допада електронната музика. И това взима от двата свята, ако мога да кажа, и ги слага в едно. Винаги съм бил оптимист, да. Дори и в България. Да. Мисля, че ако не мислиш позитивно и не си оптимист, не мисля, че ще си толкова successful или успешен. В момента най-важното нещо за мен е от тук насетне е да започна да се занимавам с original mixes, или това е оригинален трак, нали? Оригинални тракове. И мисля, че това е единственият начин един диджей или продуцент да започне да се развива. И мисля, че там е бъдещето. Трябва да започнеш да продуцираш музика и оттам вече започват, нали, различните рекорд компании и лейбъли да ти предлагат договори и също така да те канят на участие на най-различни фестивали. Имам планове да релизвам нова песен лятото. Да, и в момента се занимавам с най-различни синтезатори, елементи от барабани, най-различни пиана, китари и т.н. Последно нещо към всички онези, които живеят в Америка, може би в Аризона или в Сиатъл, и са дошли тук и искат да правят нещо, което му харесва също, както го правиш ти. Да следват мечтите си, може би, да правят това, което да развият потенциала си, като останат позитивни и мислят оптимистично. А Влад ни обеща да чуем първи авторския му трак.